И здравейте хора, днес сме с Fortnite и както виждате има нов апдейт на Fortnite, който е свързан с Reload. Сега ще влезем в играта, за да разгледаме какво е новото. И хора, вече сме в играта и сега ще поразгледаме мапа. Ето виждате. Това е новия мап. И много напомня на Slurp. Добре, вече сме в играта и вече може да видите самия мап. Ще дропнем в Dirty Dogs. Самия апдейт е базиран на сезон 2, на Chapter 1, на сезон 3. Тук ще направих апдейта и се просто дропвам в някаква игра. Добре. Значи, ето, вау! Това оръжие, между другото, много мразя. Има чък-джък. Вау. Това се беше преди. О, това оръжие прави играта. Също, този Battle Royale беше ли в играта? Да, беше. Чайте, това е OG версията. Имаме OG версията на граплера. Също, ето тази помпа, която е много хубава. От Chapter 4 сезон 1, мисля. Имаме Twin Fire и това ми е лоудаута. Ще изпия само малко чърджера и тръгвам. Окей, готов съм. Най-вероятно тук ще има ботове, защото не го направих на... не го направих на ранкет. Така че, ще видим. Този пич е мъртъв. Каквото и да направи. Actually. Бро! На! Ти си мой. Брото няма се измъкне. Защо брото се опитва да измъкне? Аре, бе. Аре, бе. Окей, убит. Не мога да повярвам колко са слаб, бро. Мисъл... Не! Чакай, бро. Мамка му. Окей, поне вече сме тука. Падаме. Далеч сме от този пиздец на уби. Въпреки че... О, бро. Бро, няма се получи. Та вода пише, че махилва, ама не махилва. Мисъл... О, вижте, има комбат шотгана. Така... Сплашки... Сплашвай, може, момче. Така. Има и това оръжие, което също е доста добро. И има 3 помпи в играта, което е много яко. Един момент. Бро. Също ето тази помпа. Тя ми е любимата от Chapter 4. Окей. Бро, това не оцелва нищо. Сигурно го хитнах около 50 пъти. На! Окей, пак сме в играта. Да, както и да е. И... Ето тук има добър... Бро! Защо всичко... Бро, всичко има хубав ейм. Ето тук се скрия.
То пич го убих, by the way. Is bro blind? Bro is blind. Bro is blind, I swear. I swear to God. Брод, не видях ли на къде отидох? Въпреки... Обаче аз тук не съм в добра ситуация, да ви кажа. Не съм в добра ситуация. Опа! Това е човек със същия скин? На. Между другото, вижте колко хора играят играта. Само... Искам да сравним, вижте. Ranked Battle Royale 18 000 и Ranked... Ranked 168 000. Това е сигурно най-много от абсолютно всички гейм модове. Най-много има Ranked в момента, който е... Ranked Reload. Да, даже не може да ме зареди в играта, сървърите са препълнени хора. Разбирате ли за какво говорим тук? Окей, най-сетне ли, бро, най-сетне ме зареди в играта. Мисъл, доста хора играят играта в момента и... Бро, мисъл... Вау, ето пич. What's bro doing? Бро. Окей, този път не падаме в Dirty Socks, падаме в Slurpy Swamp. Това е доста голям град. Всъщност не. Падаме ето тука. Окей, поне тук няма абсолютно никакви хора и буквално мога да си лутна кога си искам, Бро! Не мога да говоря ли, бро? Мисля, какво може да си помислите 12 годишен гачо в YouTube? Пичове, аз не мога да говоря като хората, аз не знам за какво не говорите. Но поне познавам един пич, дето наскоро му правиха операция на устата и буквално, когато казва кракна го, казва клякна го. В смисъл, няма шанс. Хора, я ми кажете, това добро ли е? Тук що ми се падна заедно с Slurp. Всъщност да ми се паднат две златни неща е доста рядко сигурно. Да... Нямам ротейт само. Лил брото... Не. Къде се крие Лил брото? Стига! Окей. С брутата си играехме. Бро, какво? Моля... върни ма, бро. Какво се случи? Виж къде ма спална. Само. Еми, падаме тук в Slurpy Swamp. Ще видим какво се случи. Стига бро. Защо всички са слуитове тук? Те хора, пичовете не разбират ли, че аз съм един нуб? Между другото, тук по принцип вече има коли, но тази не може да се кара. Мога да вземам материали от тях, by the way, но... Да. Това между другото в Chapter 3, когато аз започнах да играя, беше много голям проблем. В смисъл, исках да ротейтна към зона и откривам някаква кола, която е такава, дет не мога да я карам, защото има... Това е много дразнещо просто. Ами тук има някакви хора, ще отидем да ги видим. Какво правите, бе? Лил брото? Слушалките! На! Окей, спалнам от тука и ще взема и тази пратка. И... Не мога... Бро! Какво е това? Това колко време издържа? Това actually доста време издържа. Not bad. Хубаво, че и добавиха мамута да има нещо, което се прави с тази игра.
Играта умря, by the way. Между другото мога да направя ето така, а не. Ей така мога да стрелям. Брото не знае, че аз знае, че той знае, че е тук. Малко тъпо звучи, но... Ще го наспамим. Ако пича ни убие, сега ще го изрежа и... Окей. Какво има брото? Actually, брото има нещо добро. Брото няма стреля. Не. Бро. Actually се самоубихме двамата. Или някакъв друг пич го уби, да. Еми... Какво е това нещо, или? Това от миналия сезон, I swear. Какъв е този Goofy емоут? Мисля... Ей, йоу! Я го направи пак? Еми хора, третата и последна игра ще падаме в Steam и Stacks. Не съм играл този сезон, но по принцип. По принцип за мен това не дава много G-Vibes. Въпреки че не е задължително, това е просто reload. Какво правят бротата, бро? Но аз паднах тук в Chapter 2 сезон. Ремикса, нали спомняте? Брото, окей. Перфектно? Не е перфектно, чакай малко, чакай. No scope! На. No scope! Бро, какво казах? Ама аз съм мъртъв, actually. Ей, това ще го използвам. Кога се появи брото? Бро, аз съм много бад със снайпера. Много съм зле с този снайпер. Ама всички ли коли ще бъдат такава, бро? Айде да ми даде едно оръжие. Моля се. И то пич е някакъв добър. В смисъл... Повечето хора са тук, затова не ми се получава днес. О, бро. Окей, телепортирах се. Пак се телепортирах. И... Къде е после? Еми хора, телепортирах се, ама някакъв пиш ме уби. Така че нямаме какво правим вече. Тук има някакви варели и повече лут, бро. Бро. Окей. Тук има повече... Ой, имаме рокет ланчер. Между другото има някакъв пич, който ма на спам и мисля, че с Charge SMG-то, така че абсолютно никаква идея нямам. Окей. Добре. И тука. Как си клатя екрана? Goofy клатене се нарича това. Goofy. То цели ми живота Goofy, да ви кажа. Мисля, в смисъл не знам, но аз съм Fortnite кидо. В смисъл... Повечето хора ми викат, знаете ли какъв ми е прякора? Little bro. Всички ми викат така че... Get out! Ей, там един бот. Get out. We're back in the game. Моля? Бро! Няма шанс. Брото да не би да се върна, за да ме довърши.
ботовете този сезон. В смисъл... Защо? Веднъж заредих в една игра на Battle Royale и ботовете буквално там бяха или мисваха всеки... Или мисваха... Брото целу на стената. То остана на супер малко. Брото взе метки, да. Брото взе метки. Човек, бро, връщам се за него. Връщам се за брото, няма шанс. Той има друг човек, който се занимава с него. Ай, чао. Мисъл... Опа. Окей. Това оръжие доста добре си го спомням. Просто сякаш рекойла му е много по-голям. Рекойла не си го спомням такъв люброта. Имаме спас, by the way. Окей, още един бот. Goodbye, нега. Нищо де. Тук има даже и такова мамут. Така че мога да го използвам. Бро, тия коли винаги съм искал да ги използвам. Но никога не ги направих, actually. Чайте, тук не съм умрял. Това е моят снайпер от началото на играта. Нямах толкова малко патрони. Но... Спомням си, че тук бях. Окей, пак се телепортирах, бро. В смисъл, не знам какъв е този опнат снайпер. Убих истински човек, actually. Този... Окей, добре. Добре, не е зле. Този човек беше истински. I swear to God. Ей, това е пече там. Но то си също е. Бро. Бро. Изкарах такъв късмет, че направо не ми се коментира. И даже един човек ще да дойде при мен, но... Брото не осъзна. Не, че този човек тук не осъзна силата на Спаса. Спаса просто има някаква сила, която... Да, измислям си. Снайпер кор. Мисъл... Стрелят се пичовете. Окей. Тук съм за брото. Къде си? На! Хора, мисля, че това ще бъде клипа. Не знам какво друго да кажа. Хубав е апдейта. Давам доста добри вайбове, ама нещо му липсва. Не знам какво, но нещо му липсва. Както и да е. Чао, хора!